Така, в това видео ще разгледаме какво представлява процедурата за избор на изпълнител и защо тя е толкова важна част от процеса на изпълнението на проектите. Нека да започнем с това какво се случваше преди по самите европроекти. В началните години, че дори и наскоро, се предоставяха 3 предварителни оферти с предварителен договор от избрания изпълнител. Това се предоставяше още на етап кандидатстване, преди да бъдеш одобрен за самия проект. Естествено, този метод водеше до доста злоупотреби и беше доста неудобен, защото ти трябва да сключиш договор с изпълнител за нещо, което евентуално ще се случи след няколко години. И така през последните години, особено с Националния план за възстановяване и устойчивост, се въведоха така наречените ПМС, постановления на Министерски съвет номер 80 и номер 160. И какви са условията на тези процедури за избор на изпълнител? Когато имаш строителство на стойност над 50 000 лева, ти трябва да проведеш процедура, в която съответно тя е електронна и могат да кандидатстват всички заинтересовани изпълнители, строители. А когато имаш доставка или услуга на стойност над 30 000 лева, отново се обявява такава процедура за избор на изпълнител, по която могат да кандидатстват всички заинтересовани изпълнители и доставчици. Какво представлява тази процедура и как се извършва тя? Тя се извършва в електронната система за европроектите ИСУН 2020, където се оформя цялата документация по нея. Документацията включва основният документ, който е самата покана, включва техническа спецификация, включва инвестиционния проект, когато има строителство, включва други изисквани условия към изпълнителите, включва и съответно проектодоговор, който задължително трябва да бъде сключен по същите условия между бенефициента и изпълнителя. Съответно, тук е ролята на консултанта да изготви точно така тази процедура, така че избраният от теб изпълнител да се впише в самите условия на самата покана. Изпълнителят, който си избрал за работа по дейностите по твой проект, трябва да подаде официална оферта отново през електронната система ИСУН, която да бъде по образец. Като се подаде тази оферта, се преминава на период и етап на оценка, в което се избират 3 физически лица, които трябва да извършват оценката на всяка една оферта. Методиката за избор на изпълнител се определя съответно от теб и от консултанта, като тя може да бъде най-ниска цена, най-добро съотношение качество-цена или други показатели, които са важни за самата проектна дейност. Съответно по тази методика се избират най-добри изпълнител и към него се отправя официално запитване с договор, който той трябва да подпише. Заедно с договора обаче, самият изпълнител трябва да предостави няколко документа, съвсем базисни. Това са свидетелство за съдимост на управителя, удостоверение за липса на задължение от НАП, удостоверение за актуално състояние, удостоверение за липса на задължения към общината и съответно удостоверение за липса на трудови злоупотреби. В самия договор са заложени начините на плащане, сроковете за плащане и сроковете за изпълнение на самите дейности. И тези условия трябва да бъдат спазвани много стриктно, защото при тяхно нарушение субсидията подлежи на финансови санкции и глоби. Рисковете при процедурата за избор на изпълнител са немалки, тъй като при неправилно и некоректно провеждане може целият проект да бъде съответно прекратен. Истината е, че много консултантски фирми в България нямат дори един служител, който може да проведе правилно и коректно такава процедура за избор на изпълнител. Затова моят съвет е, когато избирате консултант, питайте конкретно и за тази процедура за избор на изпълнител, тъй като от нея може да ви зависи и целият проект. Оставам на разположение за повече въпроси и коментари по самата процедура и съответно това как тя се провежда.